Александър Цветков след двубоя с Дунав. Пореден твой силен двубой на Барои не успя да победи. Мнението ти за мача? Силен не знам за мен. Това тренера ще го каже. Съжалявам, че не можахме да вземем трети точки само. Както те можеха да ни бият, така и не можеше да биеме. Кое бе най-важното в двубоя според теб? Кое бе най-важното в двубоя според теб за крайния изход на мача? Решаващо, то не можахме да излъчиме победител. По-скоро този, който беше вкарал втори гол, може би той щеше да спечели. Ние трябваше да вкараме втори гол задължително, за да затвориме мача. Не успяхме и естествено, когато не вкараш, ще ти вкарат. Бара отново не успя да победи навън. Причината според теб психологическа или нещо друго? Не мисля, че е психологическа. По-скоро всеки отбор срещу нас излиза на предела на възможностите си. И дава всичко от себе си. Ние не ги подценяваме. Напротив, ние влизаме сериозно в мачовете, но шанса, късмета, може би това. Окей, благодаря. И аз.